това видео е за всички, които ще кажат, това не се отнася за мене. Преди време бях направил клип на тема, ако си представям България като личност, как би изглеждала тази личност. Съответно, аз си представих човек, който търси близост, но не вярва. Търси сигурност, но очаква предателство. Иска да бъде приет, но непрекъснато се страхува, че ще бъде засрамен. Най-интересното е, че точно този човек понякога изведнъж изригва. Не просто избухва, а изригва. Но не защото мрази, а защото се страхува. И след това се държи така, все едно, че нищо не се е случило, защото вече е минало за минало. И мисля, че точно това се случи и около Дара. Имаше хора, които я подкрепиха, но имаше много хора, които я нападнаха, да не кажа направо смазаха. Все едно, че за тази агресия седяха въпроси дали ще бъдем приети. Ами, ако се изложим, ако не бъдем достатъчно добри, не винаги зад агресията седи омраза. Понякога седи един много, много силен страх. Но най-важният въпрос е: аджеба, това ли е начинът, по който изразяваме своят страх?